Анкетно проучване за облика на центъра ще направи Община Добрич. Гражданите ще бъдат питани как оценяват състоянието на пешеходната зона, дали ремонтът и търпи отлагане и какъв да бъде бъдещият градски център. Анкетата ще бъде публикувана на сайта на Общината още тази седмица. Според кмета Йордан Йорданов, насилката трябва да бъде подменена с гранитни плочи, които да позволяват при нужда движението на пожарни автомобили и линейки. Заместник кметът Панчо Керванов поясни, че съществува идея за реконструкция на центъра, но тя трябва да мине първо през гражданите да има обществено обсъждане. На пешеходната алея могат да бъдат изградени нови кътове за отдих и за културни събития, така че да бъде оформен цялостен архитектурен ансамбъл. Благоустрояването, което според общината трябва да обхване и площадите Свобода и Демокрация, може да се извърши поетапно. Финансиране ще се търси по европейски програми от собствени бюджетни средства или от кредит, като идеята е до края на мандата да започнат и строителните работи по проекта.